love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Здравейте хора, аз съм Мистер Драгън Геймър и днес ще ви покажа как да си направите как да си сложите текстчър пак. Нека да започваме. Това е по-малко скъсня. Ето я към да се стои 7. И нека да започваме. Първо отваряте това нещо. Някакъв браузър. После пишете Minecraft PvP. Просто пак. След това, ако искате, без Minecraft PvP ще пак. След това изчаквате да заради. Това го махте. И си теглите който искате. Аз си набелязал един. Ето този. Като цъкнете, тук ще може да ви изгледа точно текстчър паци. И аз за това го цъкнах и тук може да си разгледате. Например, аз за това го нарочно го цъках, защото ето пак. Да, ето. Та мучка яка аз имам. Цъкате, продам го. Блес пипи. Аз май го имам, не знам. Няма. След това го махна. След това тук да искате скипате, чаквате 15 секунди. И ви излиза Blaze PP. Това пак текст. 71 мегабайта. Искате download и чаквате. Тук го разкарвате. И чаквате тук да ви се появи. Да, обаче на мен не ми става така. Не ме интересува, дай ми да си тегля текстчър пака, бе. Така. И поздравям клипа, като се изтегли, ще дойда. Така, хора, върнахме се след като го изтеглите, ще намерим това етапака, на възможно да отвори. Взимате си и ще го местите на работния плод. Само да се го изместя. Изтегли файлове. На мен са мести в изтегли файлове. Аз си изтеглих един друг Sharp да пише. Sharp. Не знам що. Кепма. Така, отваряте се 5%. Много бързо говоря, знам. Дата. Процент. Enter. Minecraft. Resource packs. Слагате го вътре. Отваряте го. Так. И ето това картинката. Надявам се да съм ви помогнал. Ако имате някакви проблеми, затруднения и не ви стават, пишете ми на Skype georgi.boshkov6. Ще го в описанието. Надявам се да ви харесва и айде чао!